Представяме ви ST Solid Laser, най-модерната система за лазерна епилация и естетични процедури. С двойна дължина на вълната Alexandrite Nd:YAG, този апарат предлага изключителна гъвкавост за третиране на различни типове кожа и окосмяване. Вградената AI интелигентна система автоматично анализира типа кожа и настройва параметрите за максимална безопасност и ефективност. С 7 нива на регулируем размер на петното от 10 до 20 мм, ST Solid Laser гарантира прецизност и що да изберете ST Solid Laser? По-бързи резултати, честота до 10 Hz и мощност до 110 джаула. Максимален комфорт, Ice Cold компресорно охлаждане до минус 5 градуса минимизира болката. Устойчивост, живот на лампата над 5 милиона импулса. Технологични предимства, Android интерфейс с 15,6-инчов OLED дисплей, управление чрез мобилно приложение и безжично зареждане. Сравнен с конкурентите, ST Solid Laser предлага по-добро охлаждане, по-бързи процедури и несравнима надежност. Готови ли сте да изведете естетичния си бизнес на следващо ниво? Обадете се сега на посочения телефон. Научете повече за нас, като разгледате нашият уебсайт estemed.bg. ST Solid Laser – технология, която